Напоследък, климатичните фактори силно повлияват рентабилността, несигурността в регулярността на валежите или липсата им. Как ще презимуват есенниците и дали ще има слани и градушки при пролетниците? Всички тези фактори карат земеделците да вземат мерки и да се подсигурят. Заложете на сигурността на вашите полета с продукти от гамата Fertiactil на Timac Agro. Доказана е ключова гама коренови биостимулатори с отлични резултати за дружен и равномерен растеж и антистрес защита. Осигурете комфорт за развитие на културите, въпреки неблагоприятните фактори на полето. С Fertiactil за мощна коренова система, силна имунна система и толерантност на абиотични стресови фактори, максимално и ефективно усвояване на наличните в почвата хранителни елементи, здрава почва и активен микробен живот. Сигурност, надежност, рентабилност с Fertiactil. Вдъхновен от природата. Гамата Fertiactil изцяло покрива изискванията по Екосхема 3 за възстановяване и подобряване на почвеното плодородие. Timac Agro. Продукти и технологии, вдъхновени от природата. За повече информация свържете се с представителите на Timac Agro България.